Здравейте отново с вашите въпроси, скъпи приятели. Любо Кобаков пита дали в крайна сметка е по-добре да се използва 100% етанолово гориво в Формула 1, за да можем и да гледаме звука и така поведението на старите атмосферни V10, V8, V12 в Формула 1, а пък с това и приходите на спорта да бъдат по-високи. Не, значи няма перспектива да се използва 100% етанолово гориво. Доста говорихме за промените в задвижващите системи в отговори на вашите въпроси. Писахме подробно в списанието по тази тема. Да, количеството етанол се увеличава в горивото още за следващия сезон. Това ще промени горивни процеси, тя да се пипнат всички задвижващи системи, така или иначе. Но перспектива за 100% етанол няма. По-скоро голямата тема, развитието на двигателите във Формула 1, ще бъде насочено към въвеждането на така наречените синтетични горива, които много важно за цялата индустрия трябва да бъдат реално въглеродно неутрални, т.е. много малки вредни емисии. Самото съставяне на тези горива също е изключително интересен процес. Ние мисля, че направихме много подробен материал в списанието за това, върху което работи Пади Лоу, това синтетично гориво, което реално със своята работа в двигателите с вътрешно горене ще замърсява по-малко природата от количеството въглероден диоксид, което ще се използва за неговото създаване. Така че това е посоката синтетични горива. Сега по отношение на звука, изобщо на големината на моторите, мисля, че там вече не трябва да се правят никакви илюзии. Няма да има връщане към старите V10, V8 и по-големи двигатели. По-скоро може да се отиде към създаване на още по-малки 4-цилиндрови двигатели с големи турбокомпресори. Знаете, вече беше взето решение за отпадане на мотор-генераторните групи, свързани с турбото, защото това е изключително ефективна технология, но е прекалено скъпа. Новите участници, визирам естествено групата Volkswagen, при всички случаи трябва да бъдат доста по-назад от тези, които в момента работят по подобни системи, за да бъдат изравнени силите с 2026 година, вече следващия период в развитието на Формула 1. Беше решено това да се премахне, да се работи по-скоро с големи турбини, с големи мотор-генераторни групи, с много по-голямо значение на електрическата енергия при общото задвижване на автомобилите, отколкото сега 160-161 конски сили при 850-900 конски сили от двигателя с вътрешно горене. Това е перспективата и благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.